Така, приятели, здравейте отново. Това е втората част на клипът на FIFA 15 като пълен нуб. Виждате спът може от началото, аз не мога да си изиграя хода сега. Ай, дай. Опа, чакай малко, приятел! Трябваш ми да се запознаш, бе. Дай малко. Айде малко да се запознае, бе. Браво. Ай, изкарай, ай, бързо, дай. Браво. Какво? Че не видях, че това е моя играч. Какво правиш, ти пък докато поемиш топката и ми е 100. Моля се съмни. Ай, браво! Ай, после. Къде си? Къде? Ай, добре, така съм подал. Така ще. Айде, давайте. Не, бе, какво даш толкова 50 метра пред себе си, бе? Ей, и ви тъпи, ей. Ай, дай, шибе го. Ох, леко се поспънах. Не, шибе го. Чувай се от камата ми. Какво правиш, бе? Топката забравя. Давай. Аре, бе. Ай, ето там. Край. Ще стирам отдалече вече. Айде. Опа. Лекичката. Ама не на този, бе. Ай, вратар. Поне това може да направиш. Може да правиш. Нека тъпите играчи да подаваш на другия план. Не пуска да помниш. За толкова да. Значи, друже, играчи минава през него. Значи, брат, съм го изкарал. С тия остане да не го изкарам. Ай, бе. Дай, Iniesta. Тъпи тъпите сървъри. Така, приятели, ливам този матч, защото просто тия тъпи сървъри ме бесиха. И този видеоклип може би няма кача също. По-скоро ще го кача да го видите, обаче също така сега ще направя и синглплеер матч. Той ще е отделен клип и затова това беше от мен. Чао! До следващия клип.